В театъра, когато има почивка между сцени, това е интермишън. Мишън в скоби е мисия общо взето. И един вид сме на мисия да правим... Паузи. Не, да, мисия да правим паузи. Ай, човек, тук е малко... Извинявам се, ама си щаря. Добре, разкъста. Малко тук така да ми разваря. Не мога да повярвам, Витрата ми е на гости за много първи ясно. Път в моя живот. Да. Как си, приятел, как се чувстваш? Много добре, човек. Александър Николов, Александър Николов. Да, да, двама Александровци на едно място с фамилиите, колко интересно. Наистина, наистина. Най-кара среща един Александър с друг Александър. Ела, братле. Кажи ми, какво те води във Варна? Знаеш какво ме води във Варна? Имам в момента проект, по който работя. И правим нещо много брутално за него. И за да направим това много брутално нещо, сме дошли във Варна. Град, който е много брутален. Представи се на хората, които не те знаят. Значи, аз съм едно момче от много малък град, като цяло. И правя неща, които много ма кефят. И някак си тези неща са стигнали до тук. Буквално правя музика. Правя всичко, което може да е в музиката и го правя да звучи много добре. А какъв ти е музикален псевдоним, под който се водиш, който хората да знаят кой си? Псевдонимът ми е Видрата. А защо Видрата? Това ми е интересно. Защо Видрата? Видрата, честно казвам, не мога да ти кажа със сигурност как започна. Просто един момент, изведнъж просто един мой приятел направи някаква шега за Видри и я свърза с мен и така просто стана по-съпочни. И казваш, това нещо звучи яко, кифима, си остана с него. Доста оригинално, да, доста да. Оригинално звучи и това беше моята мисъл, е така, исках нещо оригинално и Видрата, наричаха Видрата, викам защо не Видрата. Нали знаеш, има много, много от нас хората, търсим своите тотеми в живота, животинските тотеми. Твоя тотем сега като в музиката се водиш Видра, дали Видрата е тотемът, който олицетворява това, което си? Ами надявам се да не, много мързеливо животно е, честно казано, но честно казано аз не се асоциирам така с животни, колкото се асоциирам с енергия. Примерно аз може да съм супер агресивен в един момент. И това доста ме вкарва да в режима да правя творчество. По-рано преди да ти кажа, нали, да се представяш на хората, това, което исках да разбера, но исках по-хората да знаят, нали, да разберат от къде си, кой си, музиката и всичко. Кой град в България го усещаш като твой град, който би искал да дойдеш да живееш? Аз по принцип си падам по малките градове. Аз съм от Павликени, израснал съм там 20 години. Павликени, къде са мира точно? Велико-Търновско. Велико-Търновско, да. Израснал съм 20 години в този град като цяло. Даскал съм завършил там всичко. И много си падам по, нали, по-малките градове. Живял съм в Велико-Търново по-малко от година. И честно казвам, не бях свикнал изобщо с обстановката там. И си мисля, ако ще се преместя някъде, то ще е... пак до някой голям град, но няма да е големия град. Ще бъде нещо. Представи си примерно Варна, мога или да съм в Аксаково, или да съм, как беше града, селото до Аспарухово, надолу беше още. Не мога да сетя как се казваш. Преселци? А? Преселци, след Аспарухово. Да, да. Преселци, Галата, Преселци, тази да. По-малки грачета така. Просто по-малките грачета са за мен нещо. А защо отбягаш големите градове? Обстановката е много напрягаща. Някак си мога да работя с повече хора, примерно, но аз ако искам да живея там, не мога да пасна. Искаш кажеш, че търсиш по-тиха обстановка, където да свършиш работата, да спреш музиката. Да е по-спокойно за те някакъв. По-спокойно да е за мен, за музиката, аз мога и там, и тук, не ме бърка просто. Работата е, живота ми е да е в мир, така.
като живея някъде по-спокойно. Как започна твой път в света на бичовете? От, честно казано, от 2012-та най-рано спомня, че правих битове и така. А то някак... време, за, в смисъл, кога започна да занимаваш с музика като цяло? Ми, същото време, 2012-та като цяло. Аз от тогава се занимавам с това да правя музика. Но да. Тогава беше нищо общо. Зато беше, повече макефеше барабаните да прави така. Нямаше мелодии, нямаше нищо, просто някакви барабани и така. Дъпстеп, акустични, както и да е. Битовете реално почнаха по-сериозно да стават нещата 2016-та. Там почнах да експериментирам повече, да правя, пресъздавам битове, да ги обръщам по някакъв начин, който мен би ме изкефил. И така уж взето почнах сериозно в кавички да се занимавам с това. Но реално най-сериозно започна 2017-та, когато Ичко, който сега в момента е във Варна, същото Павликени, ме помоли да направя бит за негова песен с още едно момче. И направих като цял песента, аз направих бита, те направиха песента и той се води де-факто първия опит, който съм имал в това да правя музика. А как от битове отиди към рап музиката? Беше същата година, в която това се случи, няма и 5 месеца по-късно. Познавах се с... смисъл, все още се познавам, но не говорим толкова едно, че SMG от Пловдив. Познавам го SMG. То, тогава той те първо почваш също от прякора, но още беше бокса тогава. И не го знам. Вече го знаеш. И работиха с още едно момче от Пловдив, Николов. Той също правеше музика, той сега не прави музика. И те направиха песен, която общо взето, аз тогава се занимавах с YouTube клипчета, снимах YouTube клипчета тогава по това време, но исках да пробвам нещо по. Да пробвам нещо повече да правя така от към музика, не само битове, да пробвам нещо да израпирам. Текста ми на първата песен някоя, не съм си го писал аз, SMG ми го написа. И той искаше да му направя реакция на песента и никой не му я направих, за жалост. Но после продължихме да се лафим и даже щяхме да правим нещо, но той сега не се занимава вечно. Защо спря той? Намерил си нормална работа. Виждам го последно време брокер е. Не знам, просто може да му е омръзнало. Често се случва това с хората, с които аз съм израснал около моя кръг, нали? Смисъл, те виждат в някаква сметка, че музиката не е средство, което ще ми дава пари, ще ми осигури стабилно живота, търсят нещо, което да... Да, но аз мисля, че тяхната нагласа не е била те да правят пари, от това просто да си правят нещо готино за тях си. Просто направили са готиното нещо и ме омръзнало вече. Кои са били изпълнителите, от които си черпил вдъхновение? Ами със сигурност доста от тогавашните трап изпълнители, тогава Вирго нашумяваше, дебютният му албум беше май същата година, 2017-та. Да, мисля, че да. Емо Търъв, той от доста по-отдал направи музика, но тогава и на Емо Търъв му са кефих. Общо взето повече от към трап вълната. Мислиш, че сега кефиш ли се на музиката, която правят сега или повече ти харесваш тогава каква музика правиха? Еднакво ми е, честно казвам, аз слушам абсолютно от всичките периоди на каквото те правят, нали? Последният албум на Вирго е много добър. Аз със Девата ли? Лотус. А, Лотус, да, Лотус. Да. Това беше най-добрият албум, който съм чувал за 22-ра. И аз, братле, наистина як и Боро Първи, Атанаската и Шунака, и като само неговите песни с Мишел песента. Да. Два албума изкефиха от българските 22-ра година. Беше Лотус на Вирго и Kings на Trap Connection, PG Drink. Е, това бяха албумите, дет най-много ме бяха изкефили тази година. Ти повече слушаш ли българско или повече се фокусираш към чуждестранната музика? Зависи какво слушам, честно казвам. Отново, аз съм голям почитател на изпълнители като PG Drink, като... МБТ не слушам. Аз сега ще кажа МБТ не слушам. Но доста махленски трап, примерно,
дава ми енергия, е така, зареждам. Хора като Кендрик Ламар, примерно, като... Много голям артист. Да, като Бейби Кимбърт в чет му. Толкова е изпълнител Фьючър, сега новия албум на Фьючър, Метро Бумен, където излезе, си го въртя и него. Йит също, аз и Йит в момента много слушам. Просто има такива изпълнители, които категоризират моя слуха и така, но не го определя общо взето езика толкова, колкото самите вайбове, които чувствам, когато слушам тяхната музика. Като се говори за албуми, за изпълнители, какво мислиш за днешната музика в България? За днешната музика в България със сигурност е доста по-развита от както беше, когато аз започвах. От към продукция всичко е много по... всичко звучи много по-добре. Много по-добре измислено от както беше, когато аз започвах. Но сега за текстове таки аз не отговарям, аз не мога да кажа някой текста ти не става. Просто трябва да е доста... трябва да е доста гадна музика, че да не ми хареса и така. Не е нещо, което аз да... нещо, което аз да не съм свикнал да слушам, но да е нещо като примерно само дисторшън и така се чува, нещо такова гнусно, което да ми пречат да ми дразни на ушите. Днешните топ артисти, изпълнители, които са вече на някакво ниво, какво мисли за тяхното мнение, което те асоциират повечето в песните си, като кажат българският трап в България не струва? Кой го е казал това? Дринка. Дринка? В Chosen One песента. А, да, как беше? Дори има и други артисти, ама просто няма спомена. Мега сцената е гледка нелепа, да, сетих се за какво говориш. Да, ами... сега, това е лично не е на един човек, честно казвам. Има още няколко, просто не споделям, но идеята е... Да. Дали, какво мислиш? Опитва се по-скоро да каже конкретно към някой? Или по-скоро гледа музиката, която в момента се издава, че не е това, което иска да слуша? Аз мога да предположа, че ще е по-скоро второто. Аз не познавам Дринка, не мога да кажа със сигурност дали това е нещо, което той ще чувства, но със сигурност мога да кажа, че доста хора са на същото мнение, че БГ сцената е гледка нелепа, нали? Но аз лично, аз не гледам какво е нелепо, защото то повечето е концентрация върху текстовете и върху какво се пее, нали, и как се пее, а не върху самата, нали, музика как работи. Да. И примерно доста повече мелодичен рап ще съществува и това за някои хора ще каже, о, те са много женствени, много така, много... Fact. Да. И това може да е просто нещото, но това е музика за всеки. Всеки има нещо, което може да слуша. Каква е твоята философия като музикален продуцент? Обичаш ли да бъдеш прозрачен, така че всеки изпълнител да има свой собствен звук или имаш конкретен звук, който е твой подпис в всичките продукции? Със сигурност е бленда от двете, защото без да имаш нещо твое в някаква продукция, реално няма специално твое и така. Но със сигурност доста повече експериментирам извън моята зона на комфорт, отколкото като аз правя неща, които мен ма кефят, които, с които аз съм запомнен да правя, защото аз не съм запомнен с абсолютно нищо, е така. Всяка песен, която аз пускам, не звучи като предната. И такава ми е същата философия за битове и за продукции, защото, нали, продукции също. И от всяка е просто положението е, че правя музика, за да правя музика. Не правя музика, за да се концентрирам върху едно нещо. Е така. А мислиш, че в днешно време битмейкърите получават нужда да подкрепа и визия пред камера? Както и тебе те асоциирам, защото ти си битмейкър и в същото време и рап изпълнител. Значи, ако се занимаваш с битове и си познат като рапър, е много по-сложно като цяло да те приемат като битмейкър. По-скоро те асоциират като рапър, който може да прави битове. Редки случаи съществуват, нали, като примерно Шизо е повече познат за битовете си, отколкото за рап музиката си.
Жокер фолк, примерно, е познат повече за рап музиката си, отколкото за битовете си. И така нататък, и така нататък, нали. И самата асоциация от към това, аз дали искам повече да съм познат като битмейкър или повече да съм познат като рапър, не ме бърка толкова, честно казано. Но за хората, които искат да са битмейкъри, които просто правят рап музика, или за хората, които са рапъри, които искат да си правят битовете, е доста лесно просто да се изкоментира това, за да може да е наясно каква е позицията. Гледаш ли реакцията на други мати? Да. Харесват ли това, което те споделят от този музиката? Мисля, че те наистина разбират всеки изпълнител, музиката му, начина му на флоувата, начина на мислене. За толкова време, за което Дули и Мати съществуват, нали, като цяло в музиката, нали, групата RDMK, Мати като диджей и така нататък, нали, те доста добре са запознати с това какво е да са артисти, нали. И също така, лично смятам, че доста повечето мнения са доста стабилни като цяло за повечето песни. Доста добра енергия влагат в реакциите. Не за всеки, със сигурност не всеки ще е съгласен с това, което те мислят, нали, като реакции, като мнения, така нататък. Но аз го гледам от мисълта, че те наистина, в смисъл, толкова време се занимават с музика, с музикалната сцена и знаят какво слушат и знаят какво харесват. Имаш ли принципи, на които държиш при работа с клиенти? Изпълнителите, когато някой иска да запише трак при теб или да му мастираш трака, и според теб изпълнителя разбере ли разликата между демо и готов завършен проект? Значи, никой не е записал при мен... Не, излагах тотално. Имаше един човек записал при мен през целия ми живот, Ичко. И той е, като още беше в Пабики, 12 клас или 11, не помня вече кога беше. У дома записвахме песни, такива работи и по принцип е готино, защото поне с него се разбираме по този начин, че аз знам какво по-добре може той да направи, нали? И обаче откъм примерно обработки, защото аз честно казвам, един период от време, в който много повече правях обработки, отколкото да правя музика и да правя битове като цяло. Да, забелязвам се когато нещо е демо и когато нещо е завършен продукт. Да, но аз се опитвам да кажа, че когато обработиш някой, правиш ли трябва да обработиш. Сега, ако изпълнителя много не разбира от разликата между демо и готов вариант, когато му пратиш демото, той толкова много го заслуша от демо, се го слуша в слушалките и в колата, че когато идва момента, в който му кажеш тракът е обработен и готов и му го дадеш, и той ти казва, ами то демото е по-яко от... Това е лична преценка на изпълнителя, аз това не мога да му кажа и така, брат, ти ще качиш и те, и той решава какво да си прави, това е напълно... Нали, his loss буквално. Обаче, в повечето случаи аз не съм имал този проблем, защото хората, с които аз работя, нали, те ми се доверяват за тези неща. И аз като пратя нещо, което е демо, аз казвам стриктно, това е демо, това не е завършен вариант. И когато вече е завършен варианта, тогава вече слушат повече това. И казват, примерно, ето какво може да се промени, ето какво може да се оправи, така нататък. Не да се заслушат в една песен, която една версия, която е просто началото, дето са подредени вокалите, едно IQ сложено и това е. Не, това е... Не знам защо повечето, които се занимават с това да обработват песни, примерно, не го докарват до такава точка, че това да се затъпи в главата на изпълнителя. Получаваш ли нужната подкрепа? Морална да, психическа да, физическа да. А какво те дразни най-много в хората? Това, което ме дразни в мен е нерешителността. Аз лично съм доста нерешителен и в същото време аз много се дразня от нерешителни хора. Което е
доста лицемерно изказване. Да, защото ти си нерешителен и се дразниш такова. Какво точно разбираш под нерешителност? Ами, имал съм 15 различни версии завършени на една песен. 15 завършени. И никой една от тях не ти е харесвала как, как се е получила. Да, все нещо не е било както трябва. И какво мислиш, че проблема на точния звук, точната настройка? Комбинация от всичко. Може да е точния звук, може да е нещо по-различно. Работата беше, че аз правя тая музика и някакво имам 15 версии на една и съща песен и 15-те версии няма кефят по този начин, бе, човек. И накрая аз какво правя, човек, избирам просто, давам на някой друг да чуе и от тези 15 песни да ми каже кое е най-доброто, е така. Което е много нелепо да, да го правя аз като изпълнител, но честно казвам, има толкова много неща, които мога да правя, които мога да правя мозъка ми, е така, и ги правя, нали, работи на постоянно. И точно да се заслушвам за една и съща песен 15 пъти по 15 пъти, малко много тегло става. Има ли рапъри или битмейкъри, с които се чувстваш в синхрон, когато правиш музика с тях или битва? Игра на думи, Flipendo, Envy и това е буквално. Игра на думи и Envy като рапъри са едни от най-точните маняци, които съм чувал и така в BG музиката и така. Много по-различни, опитват се да вкарат нещо, което не е чувано до сега в България и са едни от най-лесните хора, с които мога да работя. И Flipendo е продюсър, с който често работя също, който прави буквално много брутални битове също. Много добри семпли, реже, така нататък, бумбапове. Много добро момче като цяло, много добри хора като цяло. А случва ли се да напишеш текст, който е бил буклично разбран от фенове или близки приятели? Ако се е случило, аз не се сещам, честно казано. И е за по-добре да не се сещам, защото като се знам повечето стари текстове, нищо да... Нища и да си помислям. Може да посочиш трак или албум, който според теб е променил твоето мислене или виждане в музиката? Много труден въпрос, честно. Много добре, много ми харесва този въпрос. Това ще звучи много странно. Най-минем албума Revival, чувал ли си го? Най-минем всички албуми съм го чувал. Eminem Revival, този албум като излезе, песните началните бяха много добри. Тая песен с Beyoncé Locomotor беше много хубава песен. Изкейфима песента за Сед Шеран. Всичкото станало беше обаче много зле, лично казвам и така. И това много негативно промени мнението ми за това, примерно хора, които са толкова дълго време в музиката, просто дали могат да се задържат още толкова дълго време. А пък за позитивно, аз лично допреди, буквално допреди като почвах да правя музика, не се кефих толкова на трапа. Аз се кефих повече на старата школа и така. Бях фен на Хобсин, братле. Хобсин, брат. Хобсин, толкова е... зле беше положението при мен. Защо да е зле, Хобсин е много добър. Ти си малко изкривена работа, ама... Много изкривена работата. Там е работата, че нещата, за които той пееше тогава, когато аз го слушах, бяха доста... той искаше лично да ме накара аз да се чувствам по начин, по който той искаше да ме кара да се чувствам. Което не е нещо, което аз искам като човек, нали? Не мисля, че някой човек би искал да се чувства по начин, по който не иска да се чувства, по който някой друг иска да се чувства. Той спираш да го слушаш, защо продължаваш да го слушаш? Ами, да го слушаш. Сега, нали? Сега знаеш. Е така положението. Тогава аз нещата, които слушах от него, ми бяха в главата като той е гений и така. Някакво, защо да ходя на университет? Кой е измислил университета, нали? Да, все така е конспирационни. Да, доста конспиративен индивид беше The Hobson тогава. Сега, нали, повечето музика е доста по-чил за повечето време. Не прича, не прави такива работи, просто пее за неговите си неща. Готвил му е.
Ама тогава, когато аз го слушах, това беше покъртително. И... Но заради него мразих каквото и да е аутотюн, трап, такива неща, нали. Просто чуя ли една нота на Young Thug песен, бях като не човек. Радвам се, че ти се е променил. А има ли песни, твои песни, които си записал, които по някакъв начин са променили чистото усещането, виждането на хората, например някой да дойде или да ти пише, брате, твоята песен ме изкара през много трудно време в моя живот? Да, случвало се това със сигурност. И нали, няма да споменавам толкова екстремен, нали, случай, нали, че някой кой е спасил депресия, самоубийство и така нататък. Но, примерно, пичове са ми писали така и чул съм ти песента, пуснаха я от дискотеката, много от тях песен, много яко е така. И това, в смисъл, пак е един вид промяна, нали, защото буквално така се развиват новите хоризонти в хората, нали, откриват нови изпълнители. Много е яко е така, особено ако дискотеки пускат някакви по-underground изпълнители, както мен, както доста хора. Музиката, която правиш, може ли да кажеш, че музиката, която правиш е за тебе или за хората, които може да бъде докоснат от тях? Мога да кажа, че се прави за мене и ще ти кажа защо. Буквално музиката, която я правя аз, я правя за да мога да си развивам повече техническото ухо, отколкото творческото. Да, творческото също се развива, но аз, въобще повечето песни, които съм направил аз, са били в мисълта дай да пробвам нещо по-различно от към звучене. Нов бит, нов тип бит да се пробвам да направя, по различен начин да смеся песента, по различен, някакви различни ефекти да добавя, така нататък. Като цяло това е, но общо взето да, не, в смисъл някой друг може да се открие в това, което аз пея, но като цяло начин, процеса ми на създаване на музика е точно такъв уникален за мен, нали? До степен, че това продължава развитието ми да работя с други хора, което също е плюс, нали? Бонус е. Искам сега една така интересна въпрос, че искам да ми кажеш за твоето запознанство с Ace, Black Ace, защото момчето говори винаги големи свети, когато чуй твоето име, откъде тръгва Ace Vidrata? Ей, да, по принцип ние се знаехме от към имена, нали, към средата на 21-а. Нова година, 21-а срещу 22-а, аз бях тук във Варна пак. И на нова година аз бях с Ичко и Фамино, тогава беше Сланината още смятай. Фамино. Фамино, да. От Плевен. Да, за да. Бяхме тук и ходихме до Трапа, колхозния студиото, дето... Ето мултиплея, дето е... Да, мултиплея. Да. Тогава за пръв път се видях с Ейса, нали? Ей така. И просто ми възкликна, ей така, брат, да, се снимаме, ей така. Аз видях сторито, снимката, т.е. в Инстаграма те. Снимката в Инстаграма, да. И буквално аз написах с най-големите шеф, брат. Ей така. Защото аз, от каквото знаех за Ейса, аз го слушах, да, аз съм го слушал. Елвис Пресли, нали, старите песни, съвсем отърв песните. Буквално всичко това, което Ейса е послал, нали, от по-големите неща, аз вече съм го знаел, вече съм го наизостявал, така нататък. И ми беше много яко да видя човек, който все още продължава да твори по този начин, и така, не се е отказал, нали. Просто е затихнал, но все още прави нещата, които гърмят по същия начин, когато е бил гърмежен. И тогава се запознахме наистина, тогава дет направихме тая снимка и продължихме да лафим, аз буквално си казах, аз искам да направя колап албум с Ейса. И буквално казах, брат, трябва да направим колап албум. А то с колап албум случва ли се? Още не. Аз още имам желанието да го направим. Още искам да го направим. Просто трябва да имаме свободното време да го направим и да сме в точния майндсет да го направим. Но
Ейса в момента е един от най-големите хора, които обществото ми влияят и така, откъм енергия. Просто дори простите, които пускаме в Instagram лайвове и така, просто кипяйте с енергия, когато лафя с него и така. И е голям мотиватор за мен. И запознахме се просто и така около холозния пак, в смисъл оттам се започна и те докъде стигна. Като се говоря за продуценти, за битмейкър, инженери, мислиш, че може би Бати Пешо е като българския вариант на Тимбеленд за България? Това е доста интересен въпрос. Бати Пешо, аз по-скоро би го приел. Нека като... да те върна малко по-назад, извинай. Кога за първи път чу името Бати Пешо? Защото той Бати Пешо преди се изявяваше като рап изпълнител, да. По-скоро изпълнител с играта, с Лео, с Лео. Да, аз му знам и старите песни, но първият път, когато чух наистина името Бати Пешо, беше покрай скандал. Нали, като звучителен скандал и много ма кефеше как звучат песните на скандала и така. Марсо и Котен Стоискаш, тая песен също той е обработвал. Много добре звучи. Аз като знам Пича и Дрин, де факто те си записат в моят студио, те дори имат студио в контейнер. Да. В квартал там, обаче микс мастерите минават винаги през Бати Пешо. Минаваха. Минаваха. Вече не. Вече са комбинация между JS и Studio Gold Label Пловдив. Не знам, а Бати Пешо минават през много, смисъл много артисти минават през Бати Пешо в момента. Да. Най-големият пример, за който в момента мога да се сетя, все пак продължава да се скандал. Но аз за него го считам като един от най-интересните хора в БГ музиката от към техническо ухо. Пича, обработките му са някакви много по-различни от каквото по принцип всички предлагат и така. И много впечатляващо е за мен. И много се радвам, че сега последните проекти, нали, почна... Ти си пуска туториали, такива, какво е прави обработка, с какво за... Да, и туториалите готино е като цяло, но самия той да пипне нещо, нали, това е нещо, което... Да, защото той мой туториал да направи, обаче той да ти го пипне, това е доста по-добре. И аз много се радвам последно време, че почнах да работя с него за мастеринга на песните ми. Аз мога сам да си мастерам песните, но просто пича... Докарва нещо допълнително към тези мастери, които макара да настръхвам винаги. Нещо взел ли си? Успял ли си така да гипнеш от него, да го вкараш в твой трак, в микс мастер? Като вдъхновение ли? Да, да. Това е много добър въпрос. Имам една песен, която не е издавана. Не моя песен, всъщност. Има една песен, която не е издавана. Аз съм я продуцирал изцяло, нали? Убита. Обработката така нататък, даже буквално тази сутрин я мастървах още. В смисъл, почнахме да работим преди 3-4 дена и така. Тая сутрин още продължава да я мастървам, още не е завършена песента, обаче мисля, че мастъра доста повече се доближава до каквото Бати Пешо по принцип би направил и така. И много се впечатлих със себе си. Колко време ти отнема да направиш перфектния микс мастър на трак? Който скаш, който скаш в твоите уши да звучи перфектно. По-рано беше ми говорил за нерешителност, че правиш много микс мастери, докато не оцелиш точното звучение. А колко ти отнема да направиш перфектния микс мастер? Това, което казах за 15-те песни, беше за моята конкретна музика, за моята лична музика, да. И така. Микс мастер перфектен за мен е час и половина. Час и половина мога да направя перфектния микс мастер. Мога да го спидрана, мога да съм... Мога дори и за по-бързо да го направя, ако наистина искам. А тези, които правят по-дълго време микс мастер, да кажа няколко часа, седмица, ден... Какво... Това какво точно правят толкова си? Ами... Толкова си ето също нещо, което правя просто с много повече детайл. От към това какво трябва да се добави. Повече ефекти ли, повече... повече изнижени части в EQ-то, повече... засилена сатурация на една част от вокала спрямо от друга, така нататък, така нататък. Аз знам как искам моята музика да звучи, нали? И затова доста по-сурово ми звучи музиката. Но от към смеските, от към обработките, така нататък,
съм докарал едно звучение, което на мен ми харесва. Как е. И на хората около мене също ми харесва. И като цяло никой не се оплаквал. Дъчко е на тъпо. Мислиш, че в България има достатъчно голяма сцена да събере толкова изпълнители на едно място? Да. Окей, да. Вися, някога, особено преди повече от 20 години, нали, интернета не съществуваше. О, да. Форумга, нали, тогава излизаше. Форумга, тогава нямаше Фейсбук, нямаше YouTube, нямаше социални мрежи, тази техника, която в момента може толкова следствено да се добавиш, да се вземеш. Нямаше го той, да, и да. Рекламата... Всичко беше през касетки и дискове или в магазините, това беше. Едва тогава навлизаше форумга е така и това беше първият път, в който можеш да откриеш някаква популярност извън града, където си като цяло. Просто не знам как го обясня. Аз те питах за това, защото не мислиш ли, че има хора, които са заключили така сцената, че тези, които правят яка музика, но не са толкова известни, нямат шанс да пробият, а ако дойде този шанс, все някога при тези, които тогава не са имали нали, момента, този огън, който са имали, вече го нямат? Абсолютно не. Не съм съгласен с това и единствената причина защо не съм съгласен е, защото всеки ден изграят някакви нови изпълнители, които ако примерно ти не си ги чувал, аз съм ги чувал. Ако аз не съм ги чувал, ти ще си ги чувал. И така и така и така. И при нас в БГ сцената музиката е повече не като нещо грандиозно, като примерно в щатите, при нас е повече като общество. Пичовете, които са на най-натопа и така, се приказват с феновете си като добър ден и така. И това е напълно окей, не, за всек, не всеки ще го прави това, напълно съм съгласен, че все пак има някаква разлика между това да си кажеш на някой, с някой фен да си кажеш нещо и друго нещо е просто той да ти знае всичко е те. Ама доста повече като те, които са на най-високия статут и така, а що може да говорят по този начин феновец и са си приземени. Това доста говори за БГ сцената като общество и това не пречи на развитието ѝ. Да, ама в същото време забелязах, че има определени артисти, известни на ниво, които заключат така стената, че на времето, когато си искал да направиш участие в някакъв клуб, шефа на клуба ти вика, от мен ще е консумацията, от теб ще е входа. Де факто да има равенство при получаването на парите, защото нали си, не си толкова известен, но все пак да прибереш някакъв кеш. Шефа гледа да има, да ти помогне на теб, да помага на себе си. Обаче в днешно време артистите като Скандал, Вирго, Търъфа, Фирето, Момчето, Криско, така заключат сцената, че когато отидеш сега пак в същия клуб, при същия човек, да му кажеш, искам да направя участие, той ти казва, ако нямаш 20 хиляди последователи, да направиш по 100 хиляди на гледане на трак, няма как да те кача на сцената. Времената са се изменили от тогава до сега, защото тогава повече присъстваха тези клубове, които даваха тези възможности на по-малките изпълнители, именно защото нямаше толкова изпълнители тогава, които да ходят постоянно на участие такова. Дискотеки не са викали изпълнители, толкова хора и така да викат на участието и никога не е било толкова често, колкото сега всеки месец Пайнера вика 4 човека на месеца и така да пеят. Това тогава просто е било доста по-вероятно, защото тогава са били вечеринки и те повече, отколкото да отиш на дискотека заради някой изпълнител. А сега повечето време отиваш да си правиш кефа на някой изпълнител, отколкото да отиш да чуеш някой локален. Да, има го и това, има и хора, които са кефят на това, но масата просто отива да се изкефят на Теди Александрова, отива да се изкефят на Десита, отива да се изкефят на Вирго, отива да се изкефят на Търъфа, на МБТ. Сега ще видиш какво ще става в София другия месец на МБТ. Тако е. Мисля, ако говорим за клубовете, мислиш, че нощните клубове са пред края си. Защото забелязвам, че днешните артисти, които са доказали,
правят повече концерти в зали и по-малко в клубове. Ако спомнеш Вирго Трънфа, в много стомите казаха, че искат да приканат феновите вече към концерти, за да живеят много повече емоцията, отколкото да играят в някакъв клуб всеки ден, всеки път да чуват едно и също. А има хора, които им е по-интересно да отидат в, на открити фестивали, както има хаос партита в горите, мащабни проекти. Голока. Да. Или, например, на хора, които обичат да ходят на такива, кажи ги, барове, басейни, където диджей си пуска там хаос музичка, черна музичка. А останалите си отиват по домашни парти, където са най-якото. Пойте домашно парти. Ако говорим стриктно за хип-хоп музиката, със сигурност нощните партита вече са повече изглед на миналото. Близкото минало, защото човек, аз трябваше тази зима да идвам на участие на едни изпълнители, нали? И са получи една виелица, МВР нам писаха по новините, избягвайте пътувате този уикенд и не можа да отива. Като приключи турнето им и те казаха, ми спираме с участието в нощните заведения. И това е нещо, което за типа слушатели, които те имат, е доста по-удобно, защото те слушат повече, нали, непълнолетни лица, нали, ги слушат. И те не могат да се появят от клуба в един сутринта, трябва да занимават възраст и така, така. Пък ако е на някакъв концерт, е съвсем различно нещо като цяло. Я ми кажи сега, кой е Александър Николов, колко е срамно като го кажа, защото аз съм Александър Николов, но кой е Александър Николов, когато не е витрата в музиката и битовете? Ами, напълно нормален човек, само башкам си нормална работа, не искам да казвам къде. Да няма продуктово позициониране. Да, не, просто башкам си, живея си живота, излизам с приятели и си правя кефа като цяло. Какво мислят твоите родители относно това, което се занимаваш? Получаваш подкрепата от тях? Да, нали, смисъл като кажа е така, даже като им казах, че ще снимам, идвам да снимам клип тук в Варна, те буквално, смисъл, изкефиха за мен. Пак почвам да по-така, защото последния клип, дед бях снимал, беше юни, 21-ва. Е така. Ти беше последния клип, дед бях снимал. И викам, най-после ще снимам пак нещо, видео ще е брутално. А родителите на това мнение са най-вероятно трябва да се оказа на някакви моменти, да кажат, за кого занимаваш музика, там няма пари, прави нещо друго, но не е музика. Не толкова грубо, честно казвам. Наистина чудят се за... Или мисля, че сме говорили един път за, нали, каква е печалбата от това. Да, но да. Общо взето отговора винаги ми е било, че е за самоудовлетворение. Не е било нещо, което аз целя да изкарам най-мазния лев от това. Целта ми е просто аз да правя неща, които ме държат психически стабилен и така. Защото това е нещо, което ме държи психически стабилен общо взето. И съм стигнал до там, до където аз мога да кажа, че съм стигнал тази стабилност. Имаш ли конкретни изпълнители, с които искаш да работиш в близко бъдеще? Това, значи, освен от типичните игра на думи и Envy, нали, момчетата за винаги легендите, Фамино също. Много ми се работи с олдскул изпълнители. Стартера с MDB-да. От много време съм се насъбрал и искам да направя нещо с тях. Денио, Систъра, Шарол, Систъра, Велико Търново. При него бяха първите ми записи, между другото, професионални в кавички, защото нищо не излезе от тези записи, но... Нищо не излезе. Нищо не излезе от тези записи, обаче Систъра, легендата, много готин. Много готин човек като цяло. Надявам се да ги видим Глока. DRS, нали, група DRS също, Nendo. Група Дис, нали, Денио и Сенсей. Да, да. Човек Сенсей. Кой са сте скоро? Какво случва с тях? Денио още прави музика, Систъра още прави. Тук там е, MDB-ата още прави. Стартерът още прави, той май получи на скречове. Да, да, да. Той винаги се бил там. Сенсей... Съм чувал май някакви работи, наскоро не съм сигурен обаче. Той
семейство там, нали, повечето семейства си имат те. Ама готини хора от всяка, аз много са кефа на тези по-лодско изпълнителите, по-новите, нали, по-новите просто аз не знам, не ми идват на ум просто в момента. Но съм едни такива, които са просто бахти енергията имам да правя с тях. Значи трябва да направиш албум, Витър да репрезент песни с хора, които ме кефят. Нещо като стена Боро първи да беше издал. Ако може, ако мога някога да стигна до това, да със сигурност просто ще е много брутално. Ето въпроса, който още в началото беше ми споделил за това, което си създал и сега ми е интересно, защото го забелязвам. Разкажи ми за Intermission Records. Да, къде, да. Откъде идва идеята, какви дейности извършва и като цял лейбъл или студио е това? Това е лейбъл. Нямаме студио, просто защото още не съм почнал да си мисля за студио. Общото рекърд лейбъл е, с който първоначално беше идеята аз да си публикувам моята музика на всяка стрима. Като Спенсър, Samsung си рекърд си нещо. Samsung си рекърд, да, Intermission тъй беше общо взето. И то беше смисъл само са да мога аз да си издавам музиката на стриминг, така нататък, така нататък. След което почнахме да говорим повече с игра на думи и му викам, човек, готини неща са. Почнахме тогава да правим албума му Изчадие, нали? Той беше края на 21-а пак. Окей, но нека да върна към лейбълът. Кажи ми, какво е значението на Intermission? Какво означава? Откъде ти даде идеята за това име? Intermission е пауза, общо взето. Като в театъра, когато има почивка между сцени, това е Intermission. Мишън в скоби е мисия, общо взето. И един вид сме на мисия да правим... Пауза. Да, караме хората да паузират всичко останало и да слушат нас. Това е много интересно. Добре, каква е идеята, каква дейност си свършва този лейбъл? Ами издаваме музика. Само ти ли са в този лейбъл или има и други? Не съм само аз. Игра на думи е в лейбъла. Това е един, също един рапър от Варна, който не живее във Варна в момента. И дебютният му студиен албум беше Изчадие, издаден през този лейбъл. Много добро момче. Къде може да слушаме този албум Изчадие? Навсякъде. Spotify. Ама в неговия канал? В Игра на думи. Неговия си канал. Добре, не си ли мислил да направиш канал за този лейбъл, който правиш и там да се пуска всичко? Не, имаме собствен канал. Няма смисъл да го правим просто. Но може би ако правим компилации през Intermission лейбъл, да правим компилации, може това да се използва. Има канал, просто не се използва за качване. Значи много пъти в разговора ни споменаваш Игра на думи. Кажи ми кой е Игра на думи? За първи път чувам изпълнител с такъв интересен псевдоним. Как се забърка с него? Как започна да бачка с него? Ами покрай продуцента му Flipendo, който е... Той е доста известен с една инстаграм страница, дето качваше мимчета и правиш клипчета с едити на интервюта, песни и така нататък. Той също така е и продюсър, битмейкър е. И като цяло те двамата си работиха заедно преди аз да се запозная и с двамата като цяло. Имаха 2-3 EP-та издадени, нали? И едното от тези... и оттам почнахме да работим, де. И оттам издавах едното му EP като ремастърната версия в стриминга и му продуцирахме изцяло албума Изчадие, което е едно от най-креативните неща, които съм чувал е така в българската музика до сега. А играто ми как казва момчето? Не мога да кажа. Не може да кажа, че трябва тайна елемент. Тайна е. Добре, кажи ми, има последната трябва, който издаде от канала се, беше се заглавя Instagram модели. Какво те настрои, за да направиш този трак? Какво се случва? Аз нещо не знам какво става нататък, ще игнорирам. Спомня, човек. Аз даже ще го изключа, знаеш колко е тази земя? Да, за Instagram модели говорим. Да. Значи Instagram модели беше демо, което той ми беше предоставил. Беше... Първоначално беше само припева. Искам Instagram модели. И той ме пита дали да я довърша тази песен. Викам, човек, готин е припева, поработи малко повече по нея.
дай да видим какво може да стане. Направи един куплет и вика, аз втори куплет не мога да направя. Влез на това. И аз викам, добре, като цяло пеем за това, в смисъл той пее като цяло, че иска Инстаграм модели, че иска да е на това ниво, на което за повечето. В Инстаграма, да. Докато аз, каквото аз пее, че мен не ме интересува тези работи вече. Давам го на него. Е, добре, ама темата винаги, когато ти дадат идеята за песента, нали, ти дадат текста, нали, идеята е да свържиш нещо, което да бъде с неговия текст, нещо, което продължение. Да, а не всеки артист да е различ, с различно мислене. Да, не, виж сега, то е свързано, нали, и самата идея е свързана с всичко. Просто разликата е, че аз съм този човек, който стъпва малко назад, за да отдам на него възможността. Повече пространство, повече място да се изгледа. Да. И затова, в смисъл, песента е не е издадена в неговия канал, не е издадена като той е като главен изпълнител. В смисъл, двамата сме главни изпълнители, но аз съм я качил, защото аз съм с повечето последователност за разлика от него. И така просто вдигнахме. Ще върна с 2 години назад, с трека ти добри. Нали добри, така се произнася. Добри. Вчера го слушах, докато ти мислих въпросите, много ми хареса, няма път да се го прислушвам. Това може би един от най-яките звучения, които съм чувал. Сподели ми за идеята за този трак и артиста, с който бачкаш, защото артиста много ме е скеф от към излъчване, от към флоу. Дали бачка още ти, дали още занимава? Той сега е техно диджей. Момо мюзик сега. Мимо беше тогава, когато... Да, това има го видях във повечето проекти, но викам, ще чам, но сам кажеш от... Мимо, общо взето, ние се запознахме началото на 20... Кой беше? 21-а, да. Началото на 21-ва. Аз забравям вече кога сме правили тази песен. И ние тогава щяхме да работим по съвсем различна песен. Аз, той и Траш, другото момче, което също е от Павликени, живее в Германия, продуцент е за изпълнители като Харпър... Да, за Харпър е продуцирал 2 песни, че пати пича от всяка. И първата песен, де щяхме да правим, беше малко по-мелодична, но не се получи. И... Не се получи, защото това сега ще е голям бомбшел. Аз умирах, когато трябваше да стане тази песен. Какво? Бях в болницата. Какво? Да. Бях с вируса тогава. И, с ковида? Да. И какво се случи беше, че пневмония, нали? И от едностранна се развина... Не, то начална беше и се развина двустранна пневмония. Като се изправях от леглото, аз не можех да дишам. И аз буквално умирах и така. И не можех да излезна от болницата 3-4 седмици, човек. Беше покъртително. Но, да. И когато излезнах най-после, мотивацията за тази песен конкретно ми беше омръзнала. Нямаше да стане нищо. Как тази песента е уникална? Не, не, не. За оригиналната песен, която ни бяхме почнали да правим. След което с Траши почнахме да правим бита, който се оказа бита на добрия така. И решихме да почнем да правим нещо. Смисъл, ние бяхме в разговор аз, той и Мимо. Нали, аз, Траши и Мимо. Ние със Траши направихме бита. И Мимо от тогава почна да пее припълно. Какво сме добри в това да гърми. Почна много яко като цяло. И той си беше записал куплета и аз си записал куплета в същото време, в което той се записваше негове. Той в София, аз в Павликени на Млъж Иван Берингър го записвах тогава. И буквално куплета всичко става много мръсно, много яко. Бех вокали всичко. Мимо много добре се постара. Той обработваше песента между другото. И добри беше много готина песен. Ние направихме април месец 21-ва. След което юни месец отивахме в София. Аз отивах в София, той си беше в София. С Константин снимахме клипа и го пуснахме. Той си имал в София? Да, в София си, да. Ако в даден момент всичко, за което си трудил, не ти донеси това, което си искал, имаш ли резервен план? Аз го осъществявам и в момента. Аз резервният ми план реално е точно това, което аз в момента осъществявам. Да си бачкам, да си живея честния живот, който имам. И това, което аз правя като музика, не е нещо, което аз осъществявам с мисълта, че това ще е нещо, с което ще се занимавам за винаги. А е нещо, с което ще се занимавам доколкото мога, като цяло.
и така ще се остане. Според теб, ако изпълнители, така на по-високо ниво, би им подходил най-много твой инструментал и писал ли си им за фитове? Писал съм на доста изпълнители за фитове като цяло. Не, всъщност излагах, съвсем малко съм писал. Последно писах на момчето за фит, нали? Но просто нещо беше, че пропадна плана. Други неща изникнаха просто когато трябваше да се случи. И честно казано, аз в момента не съм толкова на вълна да правя битове, колкото съм на вълна да правя инструментали, които не са за типичния изпълнител от високото ниво и така. Може би най-добрият пример бих дал е Жлъч. Жлъч? Жлъч. Знаеш кой е интересното? Вчера имах подкаст с Суперман. Ти го знаеш Супер, да? Знам го, да. Дори бяхме споделил, че Жлъч той много се изненада. Казвам, че ще ти пише най-вратно, ако имаш някакво определено време да се видите. И той също мисля. Той вика, много искам да башкам с Жлъч, дори имам бит, който е негов, който от 2 години чакам да го вземе. Ви двамата имат очи, че за вас може би Жлъч е така най-добре, за да влезе във вашите битове. Да, просто там е нещо, че аз в момента точно повече правя инструментали, нали? Но колкото повече ги слушам, толкова повече се асоциирам с изпълнители, които не са типични, но биха влезнали на това, примерно. Защото аз съм чувал, че тая песен с регистрационен номер на Жлъч, как беше, С0002ГР. Те си казваш песната, да. С0002ГР. Това е регистрационен номер, като заглавие на песен. И там бита е просто някакъв много извратен, много макив. И нещо подобно, но в същото време и акустични работи. В блуса съм се пробвал да влизам. Блус? Да. Аз едно нещо, което много искам да направя някога при живота си, да направя блус албум. Буквално old school блус. И така, нисък диапазон. Това ще е много интересно приятел, защото няма тук изпълнители, които правят такъв стил. Да, в смисъл, то повече са групи, нали? Групи, ама тя го направиш, може и по този начин да направиш път на много други, които са се го искали, ама са чакали някой преди тях да го направи, да видят как може би ще се случи това нещо. Може, да, възможно е. Аз просто го правя само за единия път, защото аз не лежа в това да правя бус музика, честно казвам. Нещо, което бях вчера, докато разглеждах профила ти в Instagram, някъде, не мога седа в Instagram ли беше, някъде пишеш, че си имал микстейп. Обаче влизам в тубата, не мога да намеря такъв микстейп. Почвам да ровя, защото както ни двамата Александровци, както ти беше го казал, много обичам да се ровим в нещата, да разбираме. Влязам в Facebook, пиша витрата. Сега много, нали, не знам дали сега имаш Facebook профил там или страница, защото повече Instagram ползваме вече, да. Но се оказа, че има страница. И там се оказа, че има и микстейп. Микстейп, който си го пуснал през 2019 на 31 май, когато е рождения ден, който е интересно, че след един месец идва рождения ден, който ме навежда на мисълта, дали може да очакваме нов микстейп или албум. Няма шанс. Няма шанс. Материал. Иначе... Обаче там влязах, имаше лик към SoundCloud, защото албума си го пуснал там, микстейпа си го пуснал там. Обаче имаш и два Apple албума под него. А е, втория Apple албум, не съм го чул още, но заглавието много ми хареса, защото беше много странно. Искам да разбера защо си го кръстил, причините защо майка ми ме мрази. И те само титра към май са вътре. Четири са. Ами... Защо? Това пак беше в ерата ми, в която аз експериментирах повече с нещо, в което бях тотално нов, и така. И някак си повече изглеждаш като комедия за мене. Не се взимах толкова на сериозно, следователно, нали, не беше сериозно. Това е проект, който искам да забравя от главата си и никога да не чувам тези песни пак, нали? Песни, защото човек ще поводе, ако някой днес ти ми каже, че тези неща стават, започвам да си натроят ушите, но
това е било просто продукт на проект, който искал съм да пробвам нещо ново за себе си като човек, не като изпълнител. Да съм изпълнител беше новия експеримент за мен. Добре, тези, този микстейп те издава по-мо, защо не фигуратните в YouTube канала, в Instagram? Не искаш ли хората да чуят повече, да знаят, че си имам микстейп? Не, не само защото не искам, нали, не знам колко хора биха искали старата музика да циркулира и така, особено ако е, толкова, ако е била толкова зле като моята. Ама другата причина и то по-масовата беше точно заради повечето копирайт проблеми, които имах с песните, OTS проекти и така нататък. Защото да, аз си правих битвете на някои от тях, но там съм ползвал семпли, които не съм можел да ползвам и така. И отсякъде просто реших да отрежа тези песни като цяло, да нямам такива показна в YouTube канала. Добре, тогава можем ли да очакваме тази година албум от Витрят? Като тогава по-рано, като дойде, спекулирахме това, че дали микстейпа не го приемаш като албум, но сега можем ли да очакваме албум? Това е много интересен въпрос, защото честно аз не знам какво следва за мене като цяло все още. Може ли да е албум? Може ли да пускам само сингли като 100 кила? Ама албум не е извън картите. Просто трябва да съм в точния майндсет и да имам точното време и енергия да го правя. Албума трудно се прави. Много ли си взима от енергията на изпълнител? Много си взима от енергията на Витрята. На изпълнител е различно. Добре. Имаш ли съвет за тези млади рапета, които като теб се опитват да пробият в музиката? Не се притеснявайте да отделяте повече време за тези неща, които правите, защото едно нещо е, отиваш някъде да записваш у вас, у студио, както и да е, нали, нов експириенс като цяло. Нека първият опит не е някакво тежко мънкане, някакви просто недовършени фрази, защото дъхът ти не е стигнал, така нататък. Отделете повече време като цяло за това да осъществите някой проект, дори да е само един. Какъв стил на музика гониш, докато правиш или експериментираш от всички силове, докато намериш своето? Експериментирам от всичките. Няма буквално, може да звучи повечето на музика, може да звучи по един начин, но винаги търся нещо ново като цяло. Винаги се опитвам да разнообразявам моя каталог от към какво мога да правя и какво правя и какво слушам и какво макефи и така нататък. И като цяло разнообразяването е ключа към повечето ми звучение и така. А какво е твоето мнение, виждане от към рапа с раса, култура и социални проблеми? Това е нещо, което все още трябва да продължава да се коментира и понеже не доскоро имаше все още такива проблеми, особено, нали, не в България толкова, колкото в щатите, нали, с целият Black Lives Matter, цялото движение там, убийствата на чернокожи поради нелепи грешки на полицаи и така нататък. Това е нещо, което все още трябва да съществува и докато все още тези проблеми съществуват. За България толкова проблеми не виждам, нали, като социално, ако изключим, нали, политиката и политиката. И затова мисля, че повече и по-яко повече да се споменава това, но от към расови такива не сме имали такива проблеми. Мислиш, че ние сме все още така тази държава, дето е от към живот, от към свобода и много по-добре за нас, от другите държави, в които живеем. А, в другите държави, които са в момента. Другите държави, чай, които живеем, да. Да, объках се. Значи, бил ли си някакви извън, те питам, бил ли си в чужбина скоро време, миналата година? 2019-та последно бях в Италия. Бях по проект там. Още бях в Даскал. Да. И в Италия доста по-културно е, но забелязвам, че от към европейските страни свободата ни е общо взето горе-долу на едно ниво. Единствената разлика е, че
нали, правителството, което ни управлява, преднише е по-добре от другото, така нататък, някой няма да имаме. Правителството, които са навънка, пак редат хората, но поне им правят да им е красиво, да им е хубаво, докато при нас нито красиво, нито хубаво и ни крадат яко. Ох, то тук е... много неща бих казал, но аз не съм тук политическа фигура. Не съм толкова по политиката от към моето... от към моите коментари, нали? Гледам... всеки знае какво се случва. Защо аз трябва да им го казвам? Също. Добре. Докато слушах тряковете ти, нали, те от канала ти в Ютуба, с хорошници, не си ли мислил да пишеш на Сези и Симба за някой общ проект? Мисля, че може доста добре да се пасат тук в ролите. 2018-та с Сези работихме по нещо. Обаче, теде, бяхме почнали да работим по нещо. Аз много исках да направим нещо заедно и той също беше хайпнат за идеята. Просто пропадна. Симбат, доскоро даже един мой приятел, дето лафи с Симбат, нали? Симбат, смисъл, той този авер питал Симбат, нали, за мен е тете. И Симбат каза, че правя много яки работи е тете. И той са пичове, дето аз ги слушам още откакто бяха нови е така. Ай, Симбата не, Симбата си беше по-стар, още там Чаленджа, Ланшота, тете. Той си беше доста по-стар от като почнаха да работят с Сези и Грингот. Аз с Грингот се запознах горе-долу точно когато започваше да прави музика също. И като цяло, всякак ги гледам как са израснали, нали, много яка музика правят за различен вид хора, нали. В смисъл, всеки харес, доста хора харесват тяхната музика. Обаче аз от към моето звучение, аз не вярвам, че мога да се пасна с нещо от тях, мое така. С Симбата може би най-много, ако просто е нещо мое, на което той би влезнал. Защото той е доста версатилен, доста така. Но за Сези и Грингот не мисля също тук цяло. Какво може да очакваме от видеята тази година? Най-бруталният клип, дет хората някога ще са виждали. Най-бруталната песен, дет хората някога ще са чували. Най-бруталните проекти, дето мога да изкарат от Intermission Records. И Intermission като цяло, няма да кажа Intermission Records. И... живот и здраве албум. Какво ще бъде твоето послание към всичко и продължавате, подкрепяте, слушате? Много благодаря за всичко, което сте правили до сега и че още продължавате да го правите. Все още продължаваме да натискаме, бейби. Видрата ми беше на гости, благодаря ти, че дойде, че прие този подкаст с мен, приятелю. Ева, за който за първи път се виждаме. Аз благодаря много. Последете Видрата в канала му в YouTube, в SoundCloud, в Instagram и очаквайте много як грабеж тази година от Видрата, защото го заслужавам, мойче. А, така.